Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Ивайло 55. Сега ще правим дранк. Аре, пускай конта. Ще загреем. Писа? 3, 2, 1, газ! Да им кой ще му Аз тия ме пускаме! Без да искам. Ще гледам. Оправя. Чакай там и радвай със своята си кола. Дали ми крашва пак, че ще му изнерви вече и ще поча. Дали от тук в ляво, като на края на пътя и в дясно? Да. Ето стигнахме. Казва, че става малко пътя тесен. Това вече го повтарям 20 пъти. Гледай го, бе! Мамица. Те си пречат, бе! Оня синя ни пречи. С една синята кола. И аз да го жаним. Кой 17 и кой номер? И 34. 17 и 34 пречат. Жани ги двамата. И другия също. Аре, давай. Айде, тръгваме. Рименя преди тя съм без звук. Ко? Оле, къде отиде? Аз като се въртя, тъй като пумпа остав с кола. Сега че видя там изима и мотор. Правда. Тука. Чакай, също да. Ще обърках пътя. И сега там, като взе мотор, какво правим? Какво правим, като взе мотор? Ще се изкачваме ли? Ще спра тук пред хода. Какво правим? Тръгваме. Айде нагоре. Нагоре, на другата страна ти аш. Добре, айде на другата страна. С 80 карам с 100 и чучу, ама... Знаеш, сега тесен пътят вече тук. Намерих една къща. Ако правиш, бе? Опа. Ще отиш долу. Само внимай къде караш. Ние до най-горе ли ще ходим? До най-горе ли ще ходим, Ицо? Ицо? Ехо! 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 Аз не съм намалял звука, нещо. Ехо! Иче!
Готов съм. И мога вляза в чайката нищо. Да знае, че клипа ще е кратък, защото не мога вляза в чайката. Ехо! Да бързаме. Да знаеш, че клипа ще е кратък. И ще изключа чайката. Мисля това да е клипа, аз съм Ивайло 55 и тук BG Killers. И това